Хей ти, здравей от кухнята на шеф Марио. Днес сме ти подготвили марината на пилешко месо, малко по-традиционно, с кисело мляко, мащерка и чесън. Здравей, Марчо! Здравей! Днес ще покажем набързо една марината с пилешко, кисело мляко, чесън, мащерка, може и чубрица, но реших с мащерка, понеже е по-хубава. И започвам с подготвянето на месото. И разрязвам бонфилето. След това махам ципата в средата и прерязвам през средата на две еднакви части. Затова ви трябва остър нож. Да. И след като съм подготвил месото, ще го осоля с няколко щипки сол. Примерно за това месо 3 щипки ще бъдат добре, за да може да стане вкусно и приятно за хапване. След като го осоля, ще накълцам чесъна. Предварително може да го смачкаш, точно както Марио показва. И Смачкването май беше за по-добър аромат, така ли е? да. Слагам го в разреденото кисело мляко с малко вода, като гъст айран. Добавям мащерката вътре. Добавям пилешкото. Разбърквам добре. И нашето месо е мариновано, нали, е накиснато в тази марината. И понеже киселото мляко има бактерията, която окрехотява мускула на, нали, самата тъкан на месото, затова го мариновам с кисело мляко. Също може, нали, с киселина, с бира, с вино, както показахме в други клипове. Но сега с кисело мляко се получава доста добре и добър вкус накрая има. Прибирам го в хладилника за от 30 до 6 часа да се маринова добре и в следващото видео ще покажа как се изготвя, нали, това месо мариновано предварително с кисело мляко. Това беше от мен за днес. Пожелавам приятен ден! Очаквайте следващото видео от кухнята на шеф Марио.